Така да започнем. Чакай малко. Без уводи, директно ще говорим за директно. Ете малко си карайте, ама тия големите брата. Обяснявам ви. Вижте сега, аз го уважавам. Вие си имате семейство, имате си... Така. Ние не сме от хората... Значи, пускаме малко, големите няма. Не, няма да се разберем. Обяснявам. Най-нормално. Според закона за провеждане на спортни мероприятия и така нататък, в закона гласи, лично съм го чел с господин Енчев и господин Ламбов от Добричката полиция, сме постигнали съгласие, защото според закона пръчки, дървени, над диаметър 1 см и над големина 1 метър, над дължина 1 метър не могат да се вкарват. Но в самия закон пише, с изключение на олекотените ПВЦ тръби, с фи до 25, т.е. до 20 см и половина. Тези тръби са с фи 20 и са олекотени ПВЦ тръби. Тези тръби се веят на Матуина ЦСК, на Матуина ФК Левски, на Матуина ФК Ботев и така нататък. Именно заради това... Това в закон го пише, не за друго. Добре, Кой трябва да питаме детето? Изчакайте момент. Изчакайте. Тук има колегата, ще се обади. трябваше да го сканирам някой. Вижте, хората са на работа, не ще сърдете. Ама как виждате? Пластмаса. С една дума певец. ПВЦ, да. Как го пише в закона? ПВЦ, олекотен ПВЦ тръби. Аз да разбирам сега, не искам да си мисля, че ти си кука, че ето и уми. Аз ти си човек, като човек, ти си на работа, ти си вършиш работа. Точно за това става. С изключение на олекотените ПВЦ тръби. Мантиката македонка умряла. Тя е българка. Вижте, ета сега специално за бялото знак. Това е дълго. Не е дълго. Не е дълго. Няма ограничение в закона. Пак повтарям за пореден път. Не искам да се заяждам или каквото и да било. Ние сме заедно, вече ги сме заедно. Вече ги сме заедно. Не, просто изрично, повярвайте, изрично имали сме среща с добричките, там нали, началници на охранителна полиция и така нататък. Изрично сме се консултирали с тях, кое е позволено, кое е забранено. И след като сме провели тия разговори с тях, след като сме проверили изцепи. Ние с тях седим, се пием и се едем и се. Бърдович, повече от 1 метър. Няма да стане. Искам да подпиша, искам да напиша писмена жалба. Това е. Искам двете фамилии на господата полицаи, няма да се разберем. Ето сега звъня на мой познат юрист. Към охраната на стадиона. Няма да стане тази работа. Няма да стане. Чакайте малко. Тяхните имена са служебния номер на тях. Не те ги слуша, посреща го спъва. Няма да стане. Нали разбирате, че... Подраса за... Няма да стане. Нали разбирате, искате ли господин отговорник на охраната да се обаря на Добричкия началник на полицията, транспорт, охранителна полиция и той да ви... Добре. Може едно нещо? Ето. Господин. Що трябва да се Чакай, оставете го да говори. Оставете го да говори. Димо! Остави го да говори. Остави го да говори с Ламбове. Това е. Що трябва да тази глупо си кънка, вече агъцка сме... Именно, заедно сме, да. Закон го пише, че е позволено. Ами, майната му тогава, полицая, без шапка ли, режу влата това. Федерацията е. Ама не Не, бе, няма. всичко върви кротко. Ами не, нашата Ами това че казвам. Снимай, ще го съдим после. Снимай го, го пай. Ще го съдим. Тихо. Нека, тихо е. Защо няма смисъл да се носи? Защото ние сме тук, ние сме всеки наш тук. Именно своя приятел от агитката, защото фърлял бомбишка. Това е. Ние сме всеки наш тук, всички са свинени. Всички са